И така, твой ден продължава на политическия терен. На днес стъпваме заедно с Димитър Ганев от Тренд и Андрей Райчев. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Какво се случва в момента към днешна дата след изборите? Наблюдава ли се един отзвук, който в момента е в едно такова известно скърцане на сглобката, както го наричаме ние журналистите, скърцане? Харесва ми това определение, защото определено сглобката скърца, друг е въпрос дали ще се стигне до счупване. Земетресението свърши. Това, което виждате, са трусове. Дали след всяко земетресение някакви остатъчни трусове има, да речем това на недоверие, което ще правят, е остатъчен трус. А сглобката си скърцаше и по-рано. Аз не виждам скърца по-малко или повече от по-рано. Наблюдаваме едно и също. Крета върви, макар и трудно, и през цялото време излагат пръчки в колелата нейните собствени поддръжници. Това е именно Делян Пеевски и Бойко Борисов. Тоест ДПС и ГЕРБ. Новото, голямото ново е, че като че ли ДПС е влезло в реформа вътрешна, и разбира се, те са съсредоточени главно в тази реформа и по-скоро механично поддържат тази активност, като изграждат нови образ на господин Пеевски. Тоест няма риск за сглобката? Ами, вижте, няма политически интерес на някои от формациите, които подкрепят това управление, да излязат от него да предизвикат през още парламентарни избори. Сигурно ли е това? И тази игра на нерви и его, ами, дали не е с опит да трупат повече дивиденд едните към себе си и да сринат другите? Значи, вижте, резултатите от местните избори показаха следното. Няма съществена промяна в партийната система в страната, като баланс на силите. Общо взето, това, което видяхме през април, се преповтори в края на октомври. И сега, въпросът е, хипотеза. Някой предизвика през още парламентарни избори. Да кажем, продължаваме промяна, Демократична България, не издържат на това и казват, сега отиваме на нови избори. И какво правят на нови избори? Значи, те в момента са свръхпредставени в изпълнителната власт. Те по никакъв начин не могат да имат по-добро представителство в изпълнителната власт от тази конфигурация, която имат в момента. Най-вероятно ще бъдат с по-малко народни представители, по-малка тежест в законодателната и в изпълнителната власт. ГЕРБ СДС, каква има алтернатива? Да с кого да управляват? Самостоятелно с ДПС не могат. С Възраждане също не могат. Нали? И поне в рамките на средносрочна и дългосрочна перспектива може да има промяна, но ми се струва, че почти изключено в момента да говорим за такава хипотеза. И какво? Каква е конфигурацията, която ни се предлага като алтернатива? Няма такава. И всъщност това, което наблюдаваме сега, наблюдавахме между другото преди няколко месеца и ще наблюдаваме в следващите месеци, вероятно повече от година, е просто вътрешна битка в самата сглобка, кой ще излезе с по-добри позиции при евентуална ситуация, която ще предполага вече със сигурност избори. Ще имате ли такива сондажи, между другото, скоро? Изследване на база, ако днес има избори... И в момента сме на терен. В момента сте на терен, да. Т.е. очакваме много скоро резултатите. В рамките на следващите десетина дни ще бъдат... Това, което казва Ганев, е точно. Много точно. Само една добавка. Не е съвсем същото, което беше, а има едни дългосрочни бавни тенденции и те са две. Расте дистанцията между ГЕРБ от една страна и ППДБ от друга и Възраждане спря полета си. Това са два много важни фактора, но и двата играят по-скоро в дългосрочен план и тъй като в политиката най-важното, което трябва да видите, за да разберете какво става, е календара. Следващата точка в календара е приемането в Конституцията. Нали, декември, може би януари. И реално новия срок на изпитание, новото земетресение е през май или началото на юни, забравих. 9 юни. 9 юни. Значи 9 юни, 24-та година. И всички гледат това. Европейски избори. Европейски избори, да го кажем за нашите които среди. Могат да се окажат и две в едно. Възможно е. Зависи от тенденции. Две в едно, парламентарни и европейски имате предвид. Тоест извънредни парламентарни е възможно според вас. Възможно не е вътрешна, не вътрешна динамика ще реши този въпрос, а външната. Значи, ако войната в Украйна загасне, затихне или завърши с някаква поне примирие, да не говорим за нещо по-радикал, маха се геополитическото основание. Маха се геополитическо основание, много по-свободно ще работят. Сега... Много по-трудно, вероятно, ще се обясни на избирателите една такава сглобка, ако го няма геополитическото основание. Всъщност няма да може да се обясни. Просто няма да може да се обясни.
И все пак в ляво има някакво размърдване. БСП първо постигна малко повече и има нова звезда наистина на лявото, госпожа Григорова. Това може да доведе също до някакви промени. Дайте да поговорим обаче и за Движението за права и свободи. Там процесите също са много интересни и също има размърдване. Заявка вероятно ще има от самия Ахмед Доган, който ще поеме партията до февруари, до избирането на нов лидер, след като Мустафа Карадая се отегли, че заявка за втора политическа сила. Изобщо тези процеси вътрешно партийните в Движението за права и свободи отразяват ли се или ще се отразят ли в дългосрочен план на политическия терен? Не, няма никакво съмнение. Всъщност, и как? То това е любопитното. Как? Ще започна малко по-далеч. В дните около сглобката Мустафа Карадая, тогава председател на партията, председател на парламентарната група, каза следното. Ако се стане тази сглобка, ние ще дойдем пред парламента и ще, общо взето, ще протестираме, ще се борим с глобката и така нататък. На следващия ден, след като стана с глобката, това е в рамките на 48 часа се развиват тези двете позиции, Делян Пеевски казва, ние няма да протестираме, напротив, ще подкрепяме с глобката. Тоест имахме общо взето две линии, две политически линии, която едната абсолютно фалира, тази на Карадая, и всъщност се тръгна по пътя на тази на господин Пеевски. Тази линия се утвърди и тя ще продължава. Каква е тази линия? Именно, участие много по-ясно на Движението за права и свободи в изпълнителната власт. Под каква форма вече, нали, аз няма да съдя. Няма да отсъждам как ще стане, как няма да стане и прочее. Струва ми се, че в Движението за права и свободи е тръгнал общо взето по... Защото вижте, за тези 8 години Карадая реши един много важен проблем. Общо взето монопола на ДПС в нейното пространство беше запазен. Тогава имаше проблеми, спомняте, с ДОСТ, конкуренти и прочее. Но не успя да вкара Движението за права и свободи във властта. Струва ми се, че линията, която в момента господин Пеевски представлява и вероятно в каквато посока се е тръгнало, е именно тази. Т.е. много по-дейно участие на ДПС под някаква форма във властта. Това мисля, че ще бъде прякото отражение на смяната, която предстои в Движението за права и свободи. Господин Райчев. Към тези съображения мога да добавя две неща. Първо, има уникално решение на Доган как да изглежда лидера на ДПС, именно етнически българи. Това е уникат. Дали ще издържи идеята е трудно да се каже, много е екстравагантно, много силно, защото това пази от влиянието на Турция. Класически противник на Доган не е тук в България. Той е класически противник Анкара. Многократно са правени опит от Анкара, за да му отнемат ДПС и да я препочинат. Това е една страна на въпроса. Втората страна е, Пеевски вероятно ще се опита да направи това българо-турска партия. Това ще е опит. Дали ще успее, много трудно да се каже. Възможно е да успее. Тогава ще има втора политическа сила. Това тогава със сигурност казвате, че ще го има. Помислете, те са 300 хиляди, така много груби цифри. Те са 300 хиляди, ако успеят да добавят стотина хиляди българи, нещата отиват на много голямо нещо. Тоест, реалистично ви звучи тази заявка? Ако успее да овладее ДПС. Има ли данни? Поставите. Главният факт е, че той смята етнически българи да оглавява турската етническа партия в България. Помислете колко радикален ход от това. И колко рискован. Както виждате, той се връща лично на кормилото сяда. Сигурен съм, че в операцията да го сложи господин Пеевски ще успее. Дали Пеевски ще реализира тая линия, да съхрани влиянието сред турците и да успее реално да вкара не просто някакви символични българи, а реално просто някакви българи да вкара, е сложен въпрос. Тоест ДПС решава това. Ако реши този въпрос, ДПС наистина много силно нещо. Господин Ганев, виждате ли реалистичност в тази хипотеза, за тази заявка, тя наистина да се реализира? И искам само да ви попитам, доколко електората на ДПС припознава образа на господин Пеевски като лидер на партията? Защото и това е хубаво да се проследи. Значи, вижте, аз не смятам, че големият проблем е имиджа на господин Пеевски, защото Движението за права и свободи не са се влияли до този момент, техната електронна подкрепа не се влияла дали партията в момента има добър имидж или лош имидж. Проблемът с господин Пеевски не е имиджов. Проблемът е етнически. Доколко тази партия се възприема като общност, която бива представлявана от етнически турчин, както е било до сега. И в този смисъл
това, което вероятно предстои, е интересен експеримент. А сега само към допълнение към това, господин Райчев каза нещо много важно. И искам да акцентирам върху него. Ахмед Доган поема кормилото. Така. И в случая е много важно за следващия председател именно това, защото Доган легитимира следващия председател. Защото той му дава властта. В момента властта се държи от Ахмед Доган. И той дава председателството на Певски. Това не се случи между Лютви Местан и Карадайъ, ако спомнят. Имаше един триумвират там, който общо взето този преходен период изпълни. Освен това, не знам дали преценката е лидерство с един председател или да има някаква форма на съпредседателство, който да бъде етнически турчен. За различни имена се говори и прочее. Не знам на какъв подход се отива, но със сигурност е много екстравагантно решение, което не знаем как ще се работи, защото, пак казвам, не знаем доколко тази партия, не мога да преценявам аз, доколко тази партия ще смели подобно нещо и доколко тя е просто представителство на една етническо-религиозна общност, която всъщност това и е кода, да го кажем така. И има още един аспект. За първ път ще гледаме антитурското или така, айде, да е точно антитурско, но някакси с опасение и известна така към Анкара, като проамериканско. Доган се ползва от една много особена геополитически така ръбче, на което успява да се хване, а това е, че Турция и Съединените щати са сериозен проблем. Особено с оглед на това, че Турция взема строги антиизраелски позиции, не чак прохамас, но много близко до това. Тя е по-активна в антиизраелското, дори от Саудитска Арабия, Египет и други традиционни противници на Израел. И в този смисъл, едно може да сме сигурни, ДПС ще вее атлантическия флаг много силно. И не само заради това, че би искала да си оправи отношението с Америка, Магнитски и така нататък. Този аспект го има. Но главното е все пак, че ситуацията е такава, че колко си по-близо до Америка, толкова си по-далеч от Турция. Така че те се фащат за много интересна и съответно те са много за сглобката и не заради сглобката, а заради това, че американците искат стабилност в България. А те искат стабилност, известно е, защото сме прифронтова държава и така нататък. Освен това, не искат министър. Сглобката имате предвид, че легитимира по някакъв начин движението за права и свободи като форма на партньорство с тях. Това, което може да развали, извинете, Митко, това, което може да развали работата е бюджета, който ПП си представя. Може ли? Може. Може. Вижте, този въпрос го нищим през последните дни от България, момента, в който през 21-ва година има 42 милиарда сме изхарчили за държавата. Бюджетът е 21. Все едно. Доскоро харчихме порядъка 40 милиарда. Сега ни разказват 80. 84 даже, да. 84 милиарда, като на всичко влизам в някакъв съвършено непонятен за дефицит. Днес един от критиците пише, добре, защо ни направи 78 милиарда и да няма дефицит? Не, 84. Тоест, господин Василев настоява на основната си идея. Рязко повишение на стандарта и на дълга с цел държавата, известната му схема, още от идването им на власт, когато повиши рязко пенсиите, рязко доходите, смятайки, че това ще се върне като... И ние като че минаваме на този вариант. Не вярвам, пожизнено няма да повярвам, че Иван Костов и кръга му, Христо Иванов и кръга му, Бойко Борисов и кръга му ще съгласат на такова нещо. Това е експеримент, който ако тръгне да се прави в България, слушайте, 84 милиарда, 40 милиарда евро. Ние смятаме да изхарчим 40 милиарда евро, а се разорихме в началото на прехода с 12 милиарда. В началото на нашия разговор всъщност това сериозен риск ли е пред сглобката бюджетът? Бюджетът, който те първо ще влезе в комисиите и на първо четене в залата. Очевидно ще бъде най-големия препъник камък. Нали, ще предизвика най-много нали, дистанция между партньорите. Пак казвам, здравата политическа логика, която стои отдолу под тази сглобка, фундамента на тази сглобка, дори да се стигне до много високо напрежение, не мисля, че това ще счупи тази сглобка. Ще се много стигне ще до скърца. Ротацията март месец, едва ли ще се счупи тази сглобка? Да, то много важно е какво ще стане до ротацията, защото политическият процес, който следва в следващите няколко месеца до февруари, до края на февруари, когато общо взето ще трябва вече да избистрена ротацията, кой какво защо.
този процес ще бъде изключително важен, защото благодарение на него ще се роди новия политически баланс в, след ротацията. А именно, ясно общо взето кой явно ще бъде премиер, но кои министри ще останат, колко от тях ще бъдат вече с политически профил от тези новите министри, дали ще има вече квотно разпределение, дали ще има коалиционно споразумение, дали Асен Василев ще остане финансов министър. Това са много ключови въпроси, които отговора днес го нямаме, но ще го имаме със сигурност следствие на резултатите от този процес, който се дава в следващите 3 месеца. Добре, финални думи от вас, господин Райчев. Ще ви поканим следващ път да си говорим и за възможното ляво ново обединение ли е, проект ли е, какво е, защото много се спекулира и много се говори по този въпрос след появата на Ваня Григорова. Да, но там няма достатъчно събития, за да говорим. Още трябва да видим. Мога да кажа, че основната ми хипотеза е, че до Коледа ще имаме политическо спокойствие с много ръмжене. Те ще ръмжат, но няма да хапат. Значи, ръмжат страшно, усилват ръмжението, но ДПС е заето със своята си вътрешна работа. ГЕРБ се радва на тенденциите и мисля, че времето е на тяхна страна. И по тая причина не виждам никаква причина, не виждам мотив от тяхна страна нещо да дестабилизират. А те стабилни ли са? Всичко е стабилно. Тоест, пада им постепенно престижа, нищо друго. Благодаря ви, господа, за това гостуване и за този анализ, който направихте в ефира на Твой ден. Ще ви поканим отново. Ще бъде интересно да проследим заедно това, което си казахме днес, как ще се реализира през следващите месеци. Очевидно, след коледните новогодишни празници ще стане много по-динамична обстановката и според вашия анализ. Реклама, уважаеми зрители, продължаваме до 12.